Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с нашето кулинарно предаване. Днес екипът на Terra Television ще ви забърка една кулинарна магия с подръчни материали. Останете с нас и се забавлявайте. На нашия работен плод имаме всякакви подправки, като например шарена сол, сусам, червен пипер, дафинов лист, вода, котешка храна, маргарин, сол и яйце от щастлива кокошка. От петел. Представи го. Това, уважаеми зрители, е кафе с изкусителен каймак. Така. Добре. Започваме. Слагате малко. Слагаме малко вода. Кафето е само за цвят, не за вкус, но няма да ви се Слагате малко шарена сол. Предупреждавам, малко. Така цялото пакетче. Добавяте малко червен пипер. Имаме и хапче да не забравяме. За депресия. Да, хапче за депресия. Това е нещо като лекарствена храна. Така. Добавяте малко маруля. Така. Хапчето се казва Dulmox 1000 за информация. Сега ще сложим малко сол. Предупреждавам, малко сол, ама малко. Добавяте малко лимонов сок. Малко. Така. Малко маргарин. Така. И разбърквате до получаване на еднородна смес. Така. Какъв аромат божествен. Щом слагаме котешка храна, значи тази храна става и за котки. Вашата котка ще бъде благодарна. Педигри. Слагате 2 турбички от чай, разкъсвате ги до... Чакай! Какво? Разкъсвате ги. Изхвърляте отпадъка. Добавяте малко сусам, малко. След това Малко вода. имаме малко... Мали! Бръжи, мали, бръжи. Тук го пазна без букай. Де снимате? Така. Малко дафинов лист. Сми. Така. Аз служих малко. Нещо, аз пак слагам. Така. Бъркате. Това е зрял фасул. Добавяте малко босиляк. Така. Подправка за пиле. Подправка за кайма. Джоджан. Не е отворен. Така. Някаква подправка. Ау, как мирише? Оцет. Яйцето от петел. Така. Чакай. Нищо ти го разбира. Малко Така. посъл. Абе. Добавяте още малко вода. Ще стана много солено вече.
Подправка за пътпадъци. Така, сода, бикарбонат, сложих вече. Така. Имаме булон. Така. Обирате. Както знаете, днес яденето ни се казва сусамка. Значи, нещо сме забравили сигурно. Може да бъде днес. Само че с такова кафяво мляко. По-специално и с зеленчуци и с подправки. Значи, още малко кафе. Това на каймак. Така. Сега ще ви покажа нашето кулинарно произведение. Ела сега. Така. Това беше всичко от нас. Очаквайте следващия епизод само по Terra Television. Довиждане! Гледайте ни, харесайте ми в Facebook.